Таня Рени, българската певица, която единствена пожела да ни подкрепи днес, за да изпълни нещо и да ни поздрави. Благодарим ви! Заставам с лицето си, открито пред вас и пред цяла България. Всички сме тук за една кауза. Не сме тук за една песен. Събрани обичта към родината. Песента, която ще чуете, е призив. Специален призив за пробуждане на всички хора. Тази песен искам да посветя специално на вас. На всички вас, които сте тук и които не се страхувате да покажете любовта си към родината. Аплодисменти за всички вас! Тази песен, която ще чуете, е написана специално за мен преди повече от 2 десетилетия. Но текстът остава актуален и до днес. Чуйте песента «Моя Българио». Моя Българио, вярвай в себе си, за да повярват и другите в теб. Отчаяни шепнат очите ти, а страхове тепнат в душата ти. Трудно е времето, за първи път ще се съвземеш пак, както всеки път. Моя Българио, вярвай в себе си, душата си, горе главата, закривам те. Твоята силна кръв, твоя